Научих, че повече хора вярват в филма, отколкото си мислех. Някак си като почнах с това нещо, си мислех, че винаги има едно такова при мен. Защо моя филм, дали ще им хареса на хората, но самия факт, че сега имаме филм, който да покажем, просто научих. Филма има няколко послания, но мисля, че най-важното послание, което ми се иска хората да възприемат и да осъзнаят, е посланието за времето. Защото още откакто бях дете, винаги слушам около мен, че хората си казват от утре съм на диета, от утре ще напиша нещо, от утре ще направя това, от утре. Винаги има едно такова от утре или от понеделник. Обаче истината е, че не се знае въобще колко време имаме за това, което искаме да направим, дали ще можем изобщо да го довършим. В смисъл, винаги живеем с една такава представа, че имаме супер много време, а истината е, че не знаем. И затова ми се иска филма да предаде това послание, че нещата, които наистина искаме, нямаме време да ги правим от утре, а трябва да ги правим от днес. Това мисля, че е най-важното послание на филма.